Положението в сектор животновътство е бедствено, смята председателят на Националното сдружение на млеко и месопроизводителите Танчо Колев. Към понижаващата се изкупна цена на суровото краве мляко, която в момента е 65 стотинки без ДДС, се прибавя и сушата, заради която няма пасища. Фермерът е намалил чувствително стопанството си и в момента отглежда 160 овце и 180 крави в Радневското село Боздоганово. Не може крайният продукт на пазара да се продава за 2 лева и е нещо, а да се изкупва за стотинки от производителя. Значи един път изчискваме производителя друг път потребителя. Значи една кофичка кисело мляко е 400 грама, 1 лев 15 стотинки. От един литър мляко правим 2 кофички и половина. По 1 лев 15, 3 лева и, и нещо иззад. Цената на кофичка мляко покрива разходите и на кофичка, иначе кофичка и половина и остава за печалба. Къде са парите? имаме НАП, ДАНС, прокуратура. Ние смеем да твърдим, че тези пари се крадат от виригите магазини, които не са български в България, печалбите ги трупат и ги изнасят извън България. Танчо Колев е категорично против продуктите, в които се влага сухо мляко, да се наричат сирене и кашкавал. След като мина последната наредба, че когато в един продукт е направени от сухо мляко, може да се нарича и сирени, и кисело мляко и т.н. Те имат голямо лоби в Народното събрание, в управлението, така че политиката на мандрите е основно политиката на управлящата коалиция. Малка, голяма е, както искате да на Но тази коалиция е без хаберия към животновътството и към потреблението на народа. Тази коалиция е уморител на народа в България. Защото не може да се казва, че от сухо мляко и ще се казва българско саламурено сирене. Ами то сухто мляко ни е от България. Как да е българство? българско саламурено? кисело мляко. Как е? То сухто мляко. Имаме ли завод за сухо мляко? Няма. Ами, значи оттам там още трябва да се каже, че не може да се казва. Имитираща продукция, да. Да тръгнем в магазин да видим има ли имитираща продукция. Еми, тя си ще стана хуба. След като вкарахме сухто мляко, вътре продукция е хуба. Много фермери закриват стопанствата си. През 2007 година в страната ни са се отглеждали 2 милиона 700 хиляди дребни преживни животни, а сега са 1 милион и 300 хиляди. Фермите са били 107 хиляди, в момента са около 30 хиляди, каза Танчо Колев. Да, наши колеги закриват фермите си. С всеки ден или всяка седмица за три по ферма или две. Особено с краите. Хиляди животни се изклаха тази есен. Хиляди. А говорим тук за износ за трети страни на Агнета. Ако сега дойде един кораб, преди Великдена и го напълним, за Великдена няма да има агнишко на нашия пазар. А пък след Великдена няма да можем да напълним кораб. Е, за ето и животоството говорим. Не да говорят, че с бизнеса от че с шейха са шеха срещнали, че с стол са срещнали. Ние нямаме производство, нямаме животни. Какво да изнасяме? Агнишко месо се търси основно за Великден и Гергиовден. Но ако фермерите го продават на частни лица, няма да могат да докажат произведена продукция, за която да получат субсидия обясни още животно И с новата наредба, която влезе, че трябва и да се доказва производство на мисо, производство на мляко, това значи, че и субсидиите няма стигнат до всякъде, защото ако ви дойдете, че си купите от мен ноя аз няма как да го изпиша няма как му докажа происхода, защото на частни лица не можем да продаваме. Ето още, още една примка, с която сме зависими сега пък от кланниците. Постоянно примка след примка. Ако едната прескочим, в другата сме фанати за врата. За собствена консумация не можаха да измислят как, че един гражданин на Република България може да дойде да си купи от фермата директно за собствена консумация. Отиваме във всички европейски базари, гледаме как се продава прясно и т.н. В България не може. Защото няма как да се води проследяемост, къде отива и как ще ли да околят, примерно, пред блока агнето, ако един частник го купи. Това са от агенцията по храните и тяхните изрази. Проблемът с двойния стандарт на храните се отразява и на фермерите. Проверки на действителните животноведи всеки ден и постоянно има, обаче проверки на магазинната мрежа от високопоставени лица няма. Значи чуваме за акции за оръжие, чуваме за акции, да, ще купиш оръжие, ще убиеш един човек. Обаче с храната трепим милиони. Да, двойният стандарт в България е в пълна сила с некачествената храна, която я има в България. Танчо Колев заяви още, че проектите с европейско финансиране се реализират от големите ферми, а развитието на малките и средните е изостанало с години. А и сега, ако тръгнем при, при малките ферми, те работят с техника, която е още през комунизма. От комунизма останала е от кооперации, теки се та деца ликвидирани с това работят. Точките, които поставяха в Държавен фонд земеделие, за да се приемат проекта и за да върви, и трябва да поддържа с минимални работни места и т.н., значи в и на ферма, която е малка ферма. Какви работни места да говорим? Танчо Колев е категоричен, че българските животновъди са най-ощетени спрямо колегите си от останалите държави, членки на Европейския съюз, и това се личало по ликвидирането на ферми. Животновъди настояват да се направи явно преброяване на животните в страната, защото според тях в статистиката фигурират виртуални стада, което изкривява картината.